Ей, Вагаджия, специално за тебе, аз съм си облякал днеска вагаджийската фанелка. Разбрахка ли не, че ставаш на 24 години? Това е много невъзпитана възраст, особено да си вагаджия. Много, много невъзпитана работа. Айде, батко, искам да си изкараш хубаво, да пиеш едно твърдо за мене, да мачкаш тази путка. Голем си началник, значи искам да ти кажа, че аз когато бях на твоите години, също бях на 24. Изкарай си весело, извикай най-яките пичета, и ако твоите приятели не фигурират най-яките пичета, викни си ги допълнително, батко. Аз така бих направил. Не направих така на 24-тия си рожден ден, но не бех и вагаджия на 24-тия си рожден ден. Пожелавам ти хубав празник, пожелавам ти да имаш много късмет, не само до следващия рожден ден, а и примерно още 60 рождени дни ми се струва така справедливо пожелание. Благодаря също на твоите приятели за това, че поръчват поздрав от мен, защото 100% от кинтите, които са изхарчили, не идват при мен, отиват за каузата 4 лапи, която помага на бездомни животинки, на които дори явно вагаджиите помагат. На здраве, старши, весело изкарване и отново много късмет!